Despacito, rakt, tak, tak, tak. Lava. Żakujmy się. Поздрави от най-красивата майка, разбира се, за виновника тази вечер, за вечерята, за Кънчо, за всички грешци специално! Айде! А така! Яха ми и ми бе дома по печоня, Сетме ни машам се, я не лъжам по сън. Яха ми и ми бе дома по печоня, Сетме ни машам се, поздрави от най-прекрасната майка, разбира се, специално за Кънчо. Баба Мариана, поздрави много специално за патрона, за Батанго, поздрави също така за Салчо, за страха си, за дъщеря си, за прекрасната си дъщеря и за най-красивия виджерет D18. Внимание, още парички пристигат от най-щастливия татко, разбира се, от Алинчо. Поздрави много специално за своите прекрасни дъщерички, разбира се, и за виновника тази вечер, специално за Кънчо. Bye.
продължаваме с специалните поздрави от Дуй Сайбет, от Алимчо, много специално за своята прекрасна жена. Поздрави също така за виновника, много специално за Кънчо. На жена! За най-готиния битурен, Дуй 18 специално. Радвам се за двама ви сега, ще видяхте и вие любовта. Цял живот съм ти дава пример. Поздравче много специално от Алимчо за своята прекрасна жена, разбира се, също така много специално за виновника тази вечер. Специални поздрави за най-щастливия татко, разбира се, за Алимчо, за бате Ангелчо, специално поздрави също така за най-готиния вечерен, за компания, за фамилия специално. Най-щастливия вечерен, разбира се, от Кънчо за принцеса Божидара специално. Хайде, Божо! Много специално за виновника тази вечер. Поздрави много специално за вас и за най-готините младежи. Младежите, ако обичате на дансинга. Днеска категория, ти си е парен сън, ето же воден сън. Мен си е на силна фамилия. Мощна фамилия. Днеска категория. Филипчо, поздрави за фамилия Богданиво, поздрави също така за виновниците, за фамилията специално! Те, како, живи не лапен, кумаро шаво. Те, како, живи не лапен, кумаро шаво. Те, како, живи не лапен, кумаро шаво.
Още 10 сочки от най-щастливия баща, разбира се, поздрави за фамилия Богданови, разбира се, за малката принцеса Божи и също така за най-готиния вечерен 18. Хайде, Кънчо! Нашата фамилия Богданови специално. От най-прекрасната майка Гила, поздрави също така. От най-щастливият баща, поздрави също така. От Алинчо за компанията, специално и за фамилията. Хайде, Кучо! Продължаваме много специално за играещите поздрави от най-щастливия татко, разбира се, с предпоследните поздрави специално. Дами и господа, за вас уби най-дъхъчо на оркестър Камалки Бен, Кючета, бум-бум! Бум-бум, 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 специални поздрави от Тичай Демир, поздрави за Випълс 2018 и за всички младежи, специално, лично, категорично, за Кънчо специално. Айде! Можеш още. Тренировка за горе.